В еврозоната България ще трябва да кредитира фалиращи държави. Мощните валутни резерви на валутния ни борд, съхранявани в БНБ, се състоят основно от първокласни активи, като германски държавни ценни книжа, бундове и злато. Но приемем ли еврото като част от бъдещите спасителни програми на количествени улеснения на Европейската централна банка, България ще бъде вече принудена да купува и нискокачествени дългови книжа на високо задлъжнелите страни от периферията на еврозоната, като Италия и като Гърция. Това са фалирали или фалиращи, богати, но фискално недисциплинирани държави, на които облигационните пазари трудно отпускат заеми, предвид огромните, почти неуправляеми публични дългове на тези държави. С други думи, в еврозоната ще ни се наложи да продаваме нашите резерви от нискорискови германски бундове, за да купуваме после, примерно, високорискови италиански или гръцки ДЦК. Това е типична сделка от вида кон за кокошка, както и унищожение или кражба на българското национално богатство, българските валутни резерви. Вътре в еврозоната ще се превърнем по принуда в кредитор от последна инстанция на фискално разюзданите гърци, италианци, испанци и португалци. Всъщност, кредитирането от страна на България на високо задлъжнелите държави от еврозоната започна още през 2015 година, когато дори страни от Европейския съюз като България и Швеция, нямащи нищо общо с еврото, бяха принудени да станат поръчители и гаранти по спасителния заем в размер на 7 милиарда евро към банкротиралата Гърция. Сиреч, много преди дори да заговорим за влизане в еврозоната, ние българите вече станахме солидарни с колосалните дългови проблеми на периферните държави там. После, през 2020 година, дойде COVID и с него плана за възстановяване и устойчивост, където пак основен бенефициент на теглените от всички европейци и от нас българите заеми е високо задлъжнялата Италия, получаваща лъвския пай от цели 190 милиарда евро при общо 750 милиарда евро заем, докато на България се подхвърлят мизерни трошички. По един или друг начин ние българите вече плащаме съвсем директно внушителните италиански и гръцки публични дългове, първо монетарно, посредством високата инфлация, която Европейската централна банка създаде и сега поддържа с цел топене на дълговете на еврозоната, а после и фискално, посредством плана за възстановяване и устойчивост, както и чрез това, че станахме поръчители по гръцките спасителни заеми от 2015 година. Това е еврозоната. Там едни живеят охолно, а други като нас българите плащат и ще продължават да плащат солената чужда дългова сметка. Проблемите с банките в еврозоната преди и сега. Българските търговски банки, които толкова обичаме да критикуваме, са всъщност доста безрискови и консервативни, откакто бе въведен валутният ни борд през 1997 година. Занимават се предимно с прибирането на депозити и с раздаването на кредити. Най-голямата германска банка, Deutsche Bank, обаче, функционира по-скоро като казино, отколкото като традиционна търговска банка. През 2008 година германският данъкоплатец трябваше да ги спасява от банкрут поради безумните им инвестиции в високорискови американски ипотечно-дериватни инструменти. Само няколко години по-късно, в разгара на гръцката дългова криза, отново Deutsche Bank беше на ръба на пропастта поради огромните си експозиции към обезценилите се гръцки дългови ценни книжа. Тогавашният канцлер Ангела Меркел заяви, че държавата Германия повече няма да спасява тази своя банка със средства на данъкоплатците. По-настоящем от Deutsche Bank се хвалят шумно, че са се отървали от всичките свои високорискови дейности. Но ето, че в един петък на месец март 2023 година акциите на банката бяха подложени на голяма разпродажба и се наложи дори Олаф Шолц да успокоява пазарите. При повишаващи се лихвени проценти от централните банки и пукащи се всякакъв вид спекулативни балони, не би било изобщо изненада, ако Deutsche Bank се окажат примерно основен кредитор на някой банкротиращ крипто-хедж фонд или пък неприятно изненадани от собственото им силно обезценяващо се инвестиционно портфолио от американски търговски недвижими имоти и дериватите свързани с тях. Милиардната сметка на комарджиите ще трябва да се плаща солидарно от цялата еврозона. С други думи, бедният български данъкоплатец ще плаща солено за хазартността и спекулациите на германските инвестиционни банкери. И тъй като гаранционните фондове в Банковия съюз, където вече членуваме, са предвидени за спасяването на системно важни търговски банки, а в България няма такива, то вноските, които ще плащаме, ще помагат единствено на закъсали чужди банки от рода на Deutsche Bank. Още по-притеснителен е фактът, че италианските търговски банки вкупом държат по балансите си около 400 милиарда евро италиански държавни ценни книжа и така,
Ако доходността по 10 годишните италиански държавни ценни книжа продължи да избухва, както това се случи през цялата 2022 година, то обезценката на държавния дълг може да се превърне лесно в срив на цялата италианска банкова система, а оттам негативната дългова спирала да доведе накрая и до държавен фалит. При такова неблагоприятно развитие на нещата, кой друг би показал своята безкрайна солидарност към италианските банки, ако не нещастния български данъкоплатец отново? Инфлацията. Кой я причини и кой продължава да я поддържа висока? Високата инфлация е монетарен инструмент, който Европейската централна банка ЕЦБ напълно съзнателно прилага, за да топи инфлационно колосалните трилионни италиански държавни дългове. Не ви ли прави впечатление, че при по-висока инфлация в еврозоната, отколкото в САЩ в последните 2 години, основният лихвен процент на Федералния резерв парадоксално е на много по-високо равнище, отколкото основният лихвен процент на Европейската централна банка, когато би трябвало да бъде точно обратното. Така, поради тази все още доста разхлабена монетарна политика на ЕЦБ, без дори да сме приели еврото, ние българските граждани вече изплащаме солидарно планините от италиански публични дългове всеки път, когато пазаруваме в магазина. Влезем ли в еврозоната обаче, трилионите евро италиански дълг ще са вече съвсем официално и наш дълг, тъй като Европейската централна банка ще принуждава България противно на всякакъв здрав разум да купува нискокачествени италиански дългови книжа, като част от бъдещите спасителни програми на количествени улеснения на ЕЦБ. Това е истинската същност на еврозоната. Там едни трупат колосални дългове в продължение на десетилетия и живеят твърде на широко, а после други, които са живели много по-скромно и не са задлъжнели, са принудени да изплащат чрез високата инфлация дълговете на фискално недисциплинираните. В така наречения клуб на богатите, кредитните милионери са си все така богати, а бедните още по-бедни, тъй като ЕЦБ очевидно се грижи за това неравенствата да се задълбочават. С евентуалното ни въвеждане на еврото упълномощаваме ЕЦБ, Централната банка на еврозоната, систематично да ограбва нашите спестявания посредством високата инфлация. Още през 2021 година Европейската Централна банка тихомълком отслаби мандата си, като разреши вече краткосрочни отклонения нагоре от позволените 2% годишна инфлация, стига 2% да се постигали средносрочно. Но понятието средносрочно звучи доста обтекаемо. От тогава изминаха цели 2 години, а инфлацията в еврозоната продължава значително да надхвърля 2%. А и авторитетни финансови анализатори, близки до гуверньора на ЕЦБ Кристин Лагард, като Мохамед Ел Ериан, почнаха открито да лансират тезата, че инфлационният мандат се налагало да се повиши до към 4%, уж заради зеления преход и заради проблемите с веригата на доставките. Удобно се премълчава обаче, че всъщност така се спасяват от сигурен банкрут свръхзадлъжнелите държави в еврозоната като Италия и Гърция. Тоест, предлага се ЕЦБ трайно да ограбва спестяванията на българина, които да заминават в посока полуфалиралите Италия и Гърция. И тъй като цените у нас са догонващи спрямо европейските, то въведели еврото, България за десетилетия напред със сигурност се обрича на инфлация много над новопредложената норма от 4%. Една ненужна наша саможертва, още повече когато мощният ни валутен борд разполага с инструментариума за самостоятелно връщане към истинската ценова стабилност. Щом еврозоната се е примирила за напред да живее с постоянно висока инфлация, чудесно, но България не трябва да приема подобна лоша сделка. По медиите говорят за инфлацията, сякаш е дошла някъде от космоса, а тя всъщност бе причинена от това, че Европейската централна банка ЕЦБ напечата трилиони евро под формата на количествени улеснения през 2020 година, а преди това в продължение на доста години беше извършвала пак същите налудничеви монетарни експерименти и винаги с една и съща цел – спасяването на свръхзадлъжнелите Италия и Гърция. Година по-късно, в края на 2021, Кристин Лагард, гуверньора на ЕЦБ, все още самоуверено твърдеше, че вече ускорената инфлация щяла да бъде само временно явление, но накрая като се видя, че няма нищо временно в тази инфлация, виновни за безконтролно растящи цени изведнъж станаха спекуланти, търговци, войната и така нататък. Важно е да се отбележи, че още преди началото на войната, инфлацията вече беше изпусната от контрол и надхвърляше сериозно мандата от 2% на Централната банка. Веднъж причинила инфлацията обаче, ЕЦБ прилага в борбата срещу нея само палиативни мерки, тъй като едни доста по-високи лихви, каквито има в момента Федералния резерв, например, биха стринали колосалните италиански публични дългове. А и високата инфлация удобно стапя същите тези трилионни италиански дългове. Така инфлацията си е оставена да вилнее спокойно и тя е един вид инфлационен данък Италия, който данък всички европейци, а и ние българите сме принудени да изплащаме солидарно.
С евентуалното въвеждане на еврото обаче, безразсъдните български политици се канят вече окончателно и безвъзвратно да предоставят цялата ни парична политика в ръцете на безотговорната ЕЦБ, която до ден днешен е гледаща майка за Италия и Гърция, но зла мащеха за България. Икономическият закон за намаляващата пределна полезност обуславя факта, че мнозинството българи не подкрепя въвеждането на еврото, в рязък контраст с ентусиазма съпътствал влизането ни в Европейския съюз. Преди 16 години българите привиждаха огромна добавъчна полезност от влизането в Европейския съюз под формата на свободно придвижване на хора и капитали и на достъп до щедро еврофинансиране. Ползите ни се струваха доста повече от вредите. С течение на годините обаче добавъчната полезност от допълнителната евроинтеграция почна драстично да намалява и добър пример за това е фактът, че без дори да е член на еврозоната, България бе принудена първо през 2015 година да стане поръчител по спасителните заеми към банкротиралата Гърция, а после през 2020 година да тегли общ европейски заем, планът за възстановяване и устойчивост, чийто главен бенефициент е свръхзадлъжнялата Италия. Вече при евентуалното ни влизане в еврозоната е съвсем реалистично да трябва да плащаме солидарно колосалните италиански и гръцки дългове, тъй като в еврозоната все по-често се обсъжда обединение на дълговете и тогава добавъчната ни полезност от допълнителната евроинтеграция ще е с голяма отрицателна стойност. Точно това обяснява защо мнозинството българи не одобрява приемането на еврото. Изборът им е основан на универсалния закон за намаляващата пределна полезност. От друга страна пък, увеличеното търсене на стоки с растящи цени само заради престижност се нарича снобизъм от науката икономикс. Оттам и сладките приказки за еврозоната като за престижен клуб на богатите. Всъщност изборът е кристално ясен. Левът означава рационално икономическо поведение, а еврото – снобизъм. Със своите колосални държавни дългове от над 3 трилиона долара, свръхзадлъжнялата Италия съвсем не е единствената държава, използваща еврото, която е потънала в непосилни, трудно управляеми публични дългове. Испания, Португалия, Гърция и Ирландия се оказаха също в ужасен дългов капан веднага след глобалната финансова криза от 2008 година. Всички тези страни са колективно известни сред икономистите с доста неласкавия акроним PX или прасетата на еврозоната. От дълговата криза насам, само Ирландия от държавите PX е постигнала значително подобрение по отношение състоянието на публичните си финанси, но на много тежка социална цена. Така, Ирландия отпадна от групата на опасно задлъжнелите, но скоро там е вероятно да я заместят Белгия и Франция, чието коефициент дълг към БВП също вече надминава 100%. Драмата с високо задлъжнелите PX е, че когато, например, Гърция започне да изпитва проблеми със своята кредитоспособност, автоматично и останалите страни от позорния клуб PX попадат под ударите на безмилостните облигационни пазари. Буди истинско недоумение какви точно изгоди би извлякла България от споделянето на обща валута с подобни тежко задлъжнели държави. Нима толкова бързо ние българите забравихме треморите в еврозоната от гръцката дългова криза от преди няколко години, които без малко да унищожат еврото? Тъй като Хърватия вече била приета в еврозоната и ние трябвало да бързаме. Някой изобщо задава ли си логичния въпрос, защо изпълнявайки всички критерии за влизане в Шенген, България постоянно и безмилостно получава откази за прием там вече години наред? За еврозоната обаче кандидатурата ни се обсъжда съвсем сериозно, въпреки че моментно изобщо не изпълняваме маастрихтския критерий за ниво на инфлацията. Дори и по отношение на правилото за бюджетния дефицит сме съвсем на ръба, а и отгоре на всичко, по редица показатели България е много под средното ниво на икономическо и социално развитие на останалите европейски държави. Без изненада, Хърватия, която току-що прие еврото, също не покри маастрихтския критерий за 60% коефициент дълг към БВП със своите 80%. Още по-любопитен е фактът, че специално за Хърватия в последния момент се приложи нова калкулация и на инфлационния бенчмарк, така че Хърватия е удобно да прескочи и това препятствие по пътя си към еврозоната. Незнайно защо двете страни с най-ниска инфлация във валутния съюз, Малта и Португалия, бяха изключени от калкулацията на референтната инфлационна стойност и точно тази статистическа заигравка позволи на Хърватия да не се провали в цели 2 от 3 условия за прием в еврозоната. Тук е подходящо да си припомним, че и Гърция с помощта на инвестиционните банкери от Goldman Sachs успя по същия начин да фалшифицира статистиката си и да въведе еврото, но после естествено плати ужасно висока цена от влизането си във валутен съюз, за който икономически не беше подготвена. Пита се, да не би някои хитреци от високо задлъжнелите държави в еврозоната спешно да търсят колкото се може повече наивни балкански ентусиасти, които солидарно да помагат в изплащането на колосалните планини от неуправляеми италиански и гръцки дългове?
В сравнение с еврозоната, България дългове почти няма, но пък има милиарден валутен резерв на борда, състоящ се от висококачествени активи, които активи биха били твърде полезни в погасяването на дълговете на чужди държави. България има изключително стабилен валутен борд и българският лев е 100% обезпечен с мощни резерви. 26 години сме образец за монетарна дисциплина за целия свят. Не ни трябва изобщо проинфлационната еврозона, където се печатат пари от въздуха от Европейската централна банка ЕЦБ и се трупат дългове на поразия. Справка: Гърция, Италия, Испания, Португалия, Белгия, дори и Франция, все страни потънали в огромни публични дългове. България притежава отличен валутен борд, който на практика много наподобява златния стандарт, и бордът фискално и дългово дисциплинира българските публични финанси. Който желае солидарно да изплаща непосилните неуправляеми дългове на гърци и италианци, трупани с десетилетия, да го заяви открито, а не да се спотайва. Аз лично не искам ние българите да изплащаме чужди дългове след вкарването ни на сила в еврозоната. Затова съм твърдо за запазването на настоящия валутен борд на българския лев, а дори и за допълнителното му подсилване с още по-надежни резерви, деноминирани и в други валути освен еврото, така че ако ЕЦБ продължи с безумието си да печата пари и да обесценява еврото с цел инфлационно монетизиране и топене на гръцките и италиански дългове, българския лев да е все по-малко уязвяван в бъдеще от тези налудничеви монетарни експерименти от страна на Европейската централна банка. На България й трябва стабилен български лев в борд, обезпечен и гарантиран от още по-солидни и надежни резерви. На България е нужна фискалната дисциплина на Швеция и Дания, а не фискалната разюзданост на Италия и Гърция. Само така парите ни биха съхранявали трайно стойността си във времето и само така спестяванията на домакинствата ни биха се превръщани в инвестиции, тласкащи икономиката ни напред. Европейската централна банка ЕЦБ, банката на еврозоната, представлява едно буре с барут, заредено с всякакъв вид кредитни рискове. От 2008 година насам, колчем закъса държава или банка някъде в еврозоната и ЕЦБ веднага услужливо се притичва на помощ, създава поредният нов спасителен механизъм и без много да му мисли какви точно кредитни рискове трупа по баланса си, започва да изкупува обезценяващите се облигации на закъсалите. Въпреки уж временния характер на спасителните механизми, тези механизми обаче обикновено си функционират доста дълго, без да има ясно дефиниран план за изтеглянето им, и по този начин дисбалансите от фискалния и банковия сектор на свръхзадлъжнели държави като Италия и Гърция се прехвърлят трайно и устойчиво върху баланса на ЕЦБ. Голяма част от предприеманите мерки са фокусирани именно върху подпомагането на фискалната устойчивост на свръхзадлъжнелите периферни държави. С други думи, този тип парична политика има преразпределителен характер и фискално дисциплинираните нации директно субсидират царския живот на фискално разюзданите. Така ЕЦБ е потънала до шията в неясни и за самата нея кредитни рискове, които всяка следваща криза изостря все повече и повече. На това се дължеше тотално шизофренното поведение на ЕЦБ от средата на 2022 година, когато хем почнаха да се вдигат лихвите и да се затяга паричната политика, хем се създаде нов спасителен механизъм за Италия с идеята да се изкупуват италиански облигации, което обаче си е пар екселанс отхлабване на паричната политика. После не се чудете защо инфлацията вече втора година си бушува необезпокоявано в еврозоната. Нашата БНБ във валутен борд по закон няма право да върши подобни лудости и точно поради това българския лев просто няма никаква алтернатива. Създадено за да бъде връх на европейската интеграция, еврото се превърна в мотор на европейската дезинтеграция. Докато единната валута все още не съществуваше, старите заклети врагове от войните гърци и германци десетилетия наред успешно градяха партньорства и приятелства. Но ето, че се въведе еврото, изчезна фискалната дисциплина, натрупаха се огромни дългове, Гърция фалира, а гърци и германци пак станаха врагове. Едните неплатежоспособни длъжници, а другите неумолими кредитори. Излязоха забравени скелети от гардероба, заговори се за военни обезщетения, за мързеливи гърци, за стиснати германци, а Меркел и Варофакис почти се хванаха за гушите. Така, вместо повече Европа, еврото роди единствено взаимна омраза, ксенофобия и антиевропейски настроения. А британците, които наблюдаваха целият този цирк, разиграващ се в еврозоната, решиха Брексит. Напуснаха Европейския съюз, убедени, че иначе и те един ден ще трябва да плащат солените сметки на гърци, италианци и така нататък. И ще излязат прави, тъй като в наши дни при вдигащи се лихви, дълговото бреме на свръхзадлъжнелите Гърция и Италия, та дори и на Франция, ще става все по-непосилно. Все пак високите лихви означават срив на цените на държавните облигации, нали така? Ето защо след гръко-германската къвга за малко не унищожила еврото, съвсем не е изключено да видим скоро и разрив в германо-френските отношения. А колко лесно бе всичко преди появата на еврото. При нужда фискално недисциплинираните страни девалвираха валутите си и възстановяваха бързо своята конкурентоспособност, без излишни драми, къвги, заплахи. С еврото обаче сценарият е гръцки и той включва задлъжняване, банкрут, разпродажба на безценица на острови и пристанища, пълна загуба на паричен суверенитет и накрая връщане към омразата от миналото. Напаните да се набутва България в високо задлъжнялата еврозона са и защото част от политиците ни определено искат да се докопат до валутния резерв на борда.
Тези над 60 милиарда лева, които стоят блокирани в управление емисионно на БНБ и които обезпечават стабилността на борда ни вече цели 26 години, безспорно представляват най-голямото изкушение за много български политици. Подуправителят на БНБ Калин Христов уверяваше наскоро, че нямало как резерва да бъде изхарчен след евентуалното ни въвеждане на еврото, но пък думите му влизат в пълно противоречие с заявките на един от водещите български политици, който от своя страна само преди няколко месеца в предизборна кампания твърдеше, че щял да използва резерва, за да правил пенсионна реформа и да създава младежки демографски инвестиционен фонд. И тъй като в България върховната власт е в парламента и в политиците, а не в централните банкери, аз лично съм силно обезпокоен от заявките на политиците да се изхарчили комисионно този безценен резерв, превърнал лева в една от най-стабилните валути в света в последните 26 години и то да се изхарчи за инициативи, които лесно биха се превърнали в поредната корупционна политическа схема или откровено присвояване на публични средства в особено големи размери. Съществува и реалната заплаха от скореното вливане на такива огромни суми в икономиката ни, допълнително да напомпи високата инфлация, а и за съжаление немалка част от тези спестени с тежък труд пари на българските данъкоплатци ще премине под прякото управление на Европейската централна банка също. Ето защо, като ви хвалят политиците много, високо задлъжнялата еврозона, с фискално разюзданите Италия и Гърция там, имайте предвид, че всъщност искат от вас да им предоставите в ръцете милиардните резерви на борда, за да правят с тези пари каквото си пожелаят.